Здравейте! Казвам се Слав Карасалов и съм Product Manager в Ocado Technology. Тази година имам удоволствие да водя курса Agile Software Development с Scrum. В него някои от основните теми, които ще дискутираме, са как се планира и се екзекютва един спринт, каква е ролята на Product Manager по време и след спринта и разбира се каква е ролята на Scrum Master. За да се запишете в този курс, трябва да имате основни познания в Agile методологията. Затова запишете се. Очакваме ви!